Много сериозно. Сега това, което ще кажа, много добре го запомните, макар че го казвам четвъртък. Църквата на Бога са само тези, които са влезли в Божието царство. Когато Йоан вижда видението на Новия Йерусалим, той каза, ето това е невястата, която слиза от небето. От една страна той вижда града, но Бог му дава разбиране, че това е невястата. Имайте предвид, че църква не са всички, които посещават църква. Църква е точно малкото стадо, за което Исус казва. Не бой се, каза мало стадо, защото каза, Отец ми благоволи да ви даде царството. Амен. Само тези, които влязат в Новия Йерусалим, те са само църквата на Бога. Всички останали са спасени. Спасени са от смъртта, спасени са от огнен бездна, спасени са от вечното наказание, но те не са църквата на Бога. Затова казват, църквата е града. Аз много съм звънал на тази тема. Аз трябва да ви го кажа две нещо. Ще го кажа сигурно в неделя, защото може би е важно. Алелуя. Четем Откровение 21 глава. Втория стих. Разбирате ли? Нещата не стоят така, както някой ги описват. Църквата всички спасени. Няма такова нещо. Църквата е специфична група от хора. Пълни с духа. Истински ученици, които имат истинско посвещение към Бога. Не говорим каква позиция има сложена пред името на човека. Може да няма нищо отпределено. Може да не пише пастор. Но ако ти си ученик на Бога, ти си църквата на Бога. Видях и святия град Новия Йерусалим да слиза от небето от Бога, приготвен като невяста, украсена за мъжа си. Какво е видял града? Гледайки града, той е видял църквата. Църквата не е новата земя. Църквата е Новия Йерусалим. Това е града на Бога, това е царството на Бога. Там е царския палат на царя на царите и Господа. Царския палат не се намира на новата земя. Той се намира в Новия Йерусалим. Разположен над новото небе. Висящ над новата земя. И всички, гледайки новия град, те виждат църквата. Те виждат управлението на Бога. Това е образ на царството на Бога. Ако видиш държавния печат, с какво ще го свържеш? Ще го свържеш с властта и силата на държавата. Защото там, където е печата и подписа, на всеки документ ти си казваш, това има стойност, това има смисъл, това има влияние, то дава права и отнема права. То вменява задължения, то вменява отговорност. Не е ли така? Така че, брати и сестри, църквата не е нещо какво да е. Както някой с леки ръка. И просто те си мислят, че като говорят за църквата, говорят за поредния провалил се политик по телевизията. Църквата е нещо живо, реално. Това е част от Бога, самия Бог. И когато някой говори срещу пастири, срещу църкви, той говори срещу самия жив Бог. Изобщо не е за... Вижте, това не е за игра. Това е лъжица, не е лъжица за нито една уста. Не можеш да го схванеш и да го победиш.
Това е много голямо. Това е по-голямо от мен и от теб. Това е по-голямо от всичко. Така че днес надявам се, че съм подобрил вашата представа за това. Малко съм подобрил вашата представа. Какво всъщност е църквата на Бога? Защото точно там са апостолите. Имената са написани на първите камъни на стената. Всички имена на апостоли, всичко е написано там. Не камъни долу някъде, камъни там, горе. Защото апостолите и пророците, дори в Новия Завет, се свързват с следното нещо. Те са първите камъни, сложени върху канарата Христос. Защото това слово, което днеска проповядаме в църквите, е словото на първите ученици, първите апостоли, които са го разнесли по целия свят. Това, което са чули от Христос. Това, което са чули, приемайки Святия Дух на Петдесятница. Това днес ние проповядваме. Така че някой да ви каже, стай си в къщи и си вярвай в Бога, Бог ще те прибере, ще вземе. Да, не казвам, че Бог няма да спаси, но няма да бъдеш никоя църквата на Бога. Не можеш в църквата на Бога, ако нямаш принадлежност към църква и нямаш истинско посвещение да евангелизираш, да се молиш, да получаваш Словото, да изцеляваш болни, да освобождаваш свързани, да възкресяваш мъртви. Това е църквата на Бога. Нищо друго не е църквата на Бога. Всичко останало е приказки за лека нощ. Евангелие на Йоан четем 20 глава, от 20 до 23 стих. Момента на новорождение, първото новорождение, описано в Божието Слово. Първото новорождение. За да стигнем да говорим за гласът на нашия новороден дух, това, което твоя дух и моя дух, вече ти са новородени, ще кажа. За да стигнем и тази тема да я развием, трябва да дадем яснота върху новорождението. И като рече това, показа им ръцете и ребрата си. И зарадваха се учениците, като видяха Господа. И зарадваха се всички, когато видяха чантите сложени около амвона и знаеха, че винаги ще има по една чанта със всеки един от тях. Ще каже някой: брат, да не вземем ли чанта? Не, вземи я. И аз ще взема. Но зарадвай се поради Господа. Зарадвай се поради милостта на Господа. Аз знам, че тези хора, които са днес тази вечер, те не се радват поради продукти. Те се радват поради това, че Бог ги е благословил. Те виждат Бога в това. Но някой не виждат Бога. Аз го казвам не заради вас. Казвам го заради тези, които ги виждате един път годината. Които не са дошли заради Бога. А защото имат само нужда от чантата. И аз имам нужда сигурно от чантата, може би. И ти имаш нужда от чантата. Но ти се зарадва поради Господа. Затова днес ти си тук и се радваш поради Господа. И много хубаво стана един път, когато имаше един четвъртък и благословение, че дойдоха тези, които дойдоха и бяха благословени. Да. Всъщност, знаете ли какво значи зарадваха се? Това означава, че дори лицето ти да го показва, примерно, аз съм днеска тежък ден, ти си има тежък ден, но сърцето ти се радва, че можеш да бъдеш в Божия дом, да бъдеш с брати и сестри и да бъдеш присъствието на Бога. Сърцето ти трябва да лекува заради това. Да. Много повече, дори да си поканен на сватба, сърцето ти трябва да лекува много повече, когато си присъствието на Бога. Може да си на най-великия празник поканен. Дори да си вземан под наем смокинг, да имаш някакво подходящото вечерно облекло. Много повече се зарадваме поради това, че Святия Дух е тук. Поради това, че Святия Дух е в живота ти. Поради това, че Святия Дух е с тебе, дори когато напуснеш това място. Сърцето ти да лекува. Радва се поради Господа. Знаете ли какъв дефицит е било в Стария Завет? Някой да усети духа на Бога. Хората
Давид е плакал за святия дух. Той е плакал да има святия дух. А днес той е на разположение на всички и по някой път чупи пръст и казва, сега, дали да попитам Господа, дали да се изпълня със святия дух, дали да не се изпълня. Чудна работа. Чудна. И зарадваха се ученици, като видяха Господа. И Исус пак им рече, мир вам. Както Отец изпрати мен, така и аз изпращам вас. И като рече това, духна върху тях и им каза, приемете Святия Дух. Знаете ли, колко кубика въздух, колко въздух може да има в едни гърди? Това нещо да бъде освободено. И това, което е било освободено, те са поели въздухите. Той не го пише, но те са правили точно това. Те са правили следното нещо. И настъпва на рождението. Усетили са самия дъх на Христос. Те са били събрани и той каза. Те са казали. Точно в този момент те са поели. Сега някой ще каже, това не пише, че да е станало. Така е станало. Добре, ако самия Христос в плът, в случая не е в възкресенското си тяло, дух ли върху тях. И той е пред тебе, възкръсен Христос и сега го виждаш пред тебе, в духовното си тяло. Ти какво ще кажеш? Когато той духне върху теб, ти какво ще издишаш ли тогава? Той е духът ти правиш. Ти трябва да кажеш. Няма ли когато Бог дъхне върху тебе, ти да кажеш. Ако това е даване от Бога, ти не трябва ли да бъдеш в позиция на приемане? Ако аз имам нещо в ръката си за теб и ти знае, че той е за тебе, ти няма ли също да протегнеш ръката си, за да го вземеш? Или ще кажеш, искам да го получа, но без да ми го сложиш в ръката. Сега, да не спадам в някакви глупави човешки философски неща, но не чакай Бога да го сложи в джоба. Някои християни искат точно това да прави Бог. Те разглеждат молитвата точно така. Пастирът се моли за мене и резултата влиза в моя джоб. Трябва да има приемане. Как ти приемаш от Бога? Вярваш го, очакваш го. Ти си го търсил и сега си го намери и кажеш, Господи, приемам го. Вярата казва на Бога, приемам. Не обичам думата експеримент в църквата, но, братя и сестри, айде да дойде Ивчо, защото бъде и той тук, като го направи това нещо. Малко искам да направим това нещо. Имам го на сърце, имам го в духа си от много време насам. Колко много? Знаете ли? От години го имам това нещо, което тази четвъртък. Днес каква дата? 18 май 2017 година. Обаче ми обещайте едно нещо. Може да дадете свидетелство църква, но поне ми кажете след няколко дена или след една-две седмици. Кажете ми за резултата от това нещо. Сега ще кажете, тук става пак много интересно. Какъв резултат? Може и в неделя там. Но, днеска е за първи път. Вярвам, че всеки от вас има някаква мечта. Има някакво желание. Някои искат да се задумят, други да започнат работа, други да започнат служение, други пък
има нещо, водят някаква битка и нещо ги терзае. Не могат да се справят с някакъв край на живота си. Може би имате нещо, с което измъчвате се. Имате нещо. Или търсите някакъв отговор. Чакате деца, може чакате писмо по почтата за нещо. Вие си го знаете. Сега набележете нещо, което очаквате да ви се случи. Искате много да ви се случи. И сега ви сте новородени, но това не пречи всеки ден да се изпълва със святен. Не пречи. Аз ще прочета стиха до края. И като рече Духта върху тях им каза: приемете Святия Дух, на които простите греховете, простени са им, на които задължите, задържани са. Не ви препоръчвам да задържате грехове. Прощавайте на всички. Ако желаете да направите точно това, да задържите, вече трябва да сте позиция на да не казвам на апостол, макар че става въпрос за апостоли само, но трябва да сте позиция да отговаряте за хора, да отговаряте за души, която повечето от вас не са. Ще ви кажа защо е така. Ще дам обяснение за това нещо. Служителите, които управляват църква, имат една много трудна задача. Вчера гледах един филм, част от филм. Имаше една компания, която беше назначавана от други компании да уволнява хора. Целта беше следната. Шефовете да не са тормозят да уволняват хората, да се чувстват неудобно, да им казват уволнен си. Те назначаваха друг човек от друга компания, който имаше тази задача, защото той не ги познава хората, може да ми каже: днеска ти не си на работа. Трябва да ви кажа, че за моя така духовен стаж като управител в църква, се е налагало да вземам мерки спрямо хора, понеже Словото на Бога ни е дал власт някои хора да не посещават църквата или да не посещават за известно време. И трябва да ви кажа, че изключително неприятно се чувствам. Макар ще кажа на това, нали, Божията воля така, но много ти познаваш човека да му кажеш: виж какво, 2 месеца примерно няма да идеш на църква, или в момента положението е следното. Ти нямаш право да посещаваш това събрание поради това, което си направил. Понеже ако ти продължаваш да посещаваш църквата, вършейки еди какво си, това ще действа като съблазън върху всички останали. И то ще действа в посока надолу за всички. И трябва да кажа, това много неприятно нещо. Затова повечето от вярващите не са в позицията да задържат грехове, защото те нямат такава позиция в църквата. Но той го каза на апостолите, защото те ще да управляват църква и не всеки, който идва в църквата, в един момент може да остава в църквата, поради начина си на живота. Сега децата искам много да са внимателни. Ливия, Иван, слушате ли ме? Намислите ли си нещо, което много искате силно от Бога и което разбирате всички, аз разбирам, че само Духа на Бога може да посигури. Наясно ли сме, че всяко съвършено нещо от Бога може да бъде осигурено чрез Святия Дух в живота ни? Разбирате ли, че ние сме само инструменти, но Бог е истинското съдържание и скъпоценност на нещата. Дори аз да не съм отпред, аз представлявам като доставчик на тази услуга. Аз съм просто един инструмент, не искам да казвам аз чрез мен идва това нещо. Не. Да, Бог не използва като услуга, но не искам да мисля за това нещо.
Боже, опази на гордост. Боже, опази всеки от нас от гордост. Имате ли нагласта да приемете нещо от Бога? Нещо, което много силно желаете? Следното нещо направим. Аз ще духна върху вас. Не, че защото аз ще духна, но приемете духа на Бога, който е в мен. Приемете сила и помазание. Просто, когато духна, не очаквам да пратите, а очаквам да направите следното. Просто да приемете въздух. Да направите с вяра. Той не идва, той идва от Бога. Аз съм само инструмент. Но всичко идва от Бога. То от Бога за вас. Добре. Готови ли сте? Да приемете. Така. Както Исус направи. Той духна и те пое. Всъщност, само една минута да кажа едно още нещо. Спомнете си, когато беше създаден Адам. Исус дъхна в ноздрите му. Дъха на живота. Той не го вдъхна в устата, той го вдъхна. Добре ще каже някой брат, защо в ноздрите? Ако искате да го приемете с устата, приемете го с ноздрите. Приемете го с ноздрите. Защото ти обичайно дишаш с ноздрите. Ако се запушени, тогава дишаш с устата. Нали? Това е правилното. Устата е полза за ядене, ноздрите за дишане. Не е ли така? Добре. Правим уточнение с ноздрите. Ако сте запушени, тогава с устата. Ако искате повече, отворете си устата. Има решение за всичко. Бог е дал мъдрост. Ма да един като... Добре. Тук да издишаме тук. Само затворете очи за момент. Аз също имам скъпоценни желания. Ето, аз имам желание да видя децата си скоро време. Ще кажеш, ти нещо, че си пеш, това ще ги видиш. Брати и сестри, знаете, че дявол като ли кажеш, той търси да осуети всичко. Имаме силни желания за неща. Може да имам желание за работа, може да имам желание за нещо друго. Бог знае. Готови ли сте? Брати и сестри, готови ли сте? Да. В името на Господ Исус Христос, на основание на Словото на Бога, в Евангелие на Йоан 20 глава, от 20 до 23 стих. В името на Исус Христос, приемете нова мярка, ново измерение от Духа сега. В името на Исус Христос. Трябва да кажа направо, направо не мога да стоя. Наболява се в това. Не знам защо не съм го правил да свя това нещо. Правил съм го само в молитва, когато съм се молил за някои хора за изцеление. Много рядко се случва по този начин. Напълно е възможно да има изцеление. Напълно е възможно. Всичко е възможно, разбирате ли? Бог иска да действа много силно в църквата си. Разбирате ли? Напълно е възможно да спреш на пълно лекарство, които си вземат. Напълно е възможно сега да установиш, че в гърба си нямаш Бог, в краката си нямаш Бог, в ръцете си нямаш Бог. Напълно е възможно да установиш, че няма желание да правиш нещо, което не трябва да правиш. А до сега си имаш желание да правиш нещо, което знаеш, че не трябва да правиш. Аз да питам. Това ще дойде вяра. Някой усети ли нещо? Просто питам. Ние за... Седи като тръпки за ножите му облях.
Добре, ще ви кажа нещо друго. Едно от последните откровения, които има. Когато Адам и Ева се грешават в градинката, това е цяла градина, казвам го градинката не заради Бога, казвам го заради хората, които загубиха това. Имайте предвид, че Бог е хора по земята до този момент. А след като когато те се грешават, то не само градината я няма там. Бог вече не желая да хори между хората. Разбирате ли? Той не желая да хори между хора. Защото извън градината, другите хора, които са създадени в първата глава, за тях, те са познавали греха. Въпросът е, че Адам, който беше създаден по образ и подобие на Бога, не как да е, по образ и подобие на Бога, той се греши. И Бог казва, с кого ще говоря вече тук? Аз не мога да го доближа, защото ако се доближа до него, вече той ще умре. Разбирате ли? Заради греха, човек ако Бог се яви, както сме в тези смъртни тела, да, духа ми ще остане жив и твой ще остане, защото той е оживен, той е новороден. Но ме предвид, че ако Бог дойде сега тук, реално, всичко ще умре. Дойде ще умре. Телата ни ще умрат, духовете ни не, но телата ни ще умрат моментално, на секундата, на мига. Та, искате ли да го прочетем на нещо много интересно? Това една вечер го чух. Има ли изцеление от вас? Така. Битие 3 глава. 8 стих. Трябва да ви кажа, че това ми не знам кое откровение върху битие. 3 глава, вече не знам кое поредно. Не мога да изляза още от битие. Камо ли? Представете си колко неща има в Божието Слово. И при вечерния ветрец чул гласа на Господа Бога. Знаете ли кой е бил този ветрец? Святия Дух. Имайте предвид, че до потопа не е имало вятър на земята. От една страна част от водата при сътворението е била в недрата на земята, а част от водата е била като воден купол около цялата земя. И затова Словото казва, че когато потопа е почнал, не само долу е тръгнала вода, но отгоре небесните отвори са отворени и тя водата се е изляла. Все едно някаква ципа се е скъсала и цялата вода се е изляла отгоре. И понеже всичко се е изливало от всички страни, колко продължение? 40 дена не беше? Той е било ковчег, трябва да бъде отсякъде. Ако беше само водата отдолу, то ще да е кораб. Но той е ковчег, за да може да пази водата отдолу, отгоре, отсякъде. Та. Изливането на духа, изпълнението с духа като вечерния ветрец. И сега, знаете ли какво става? Адам и Ева са се хванали под ръка и хорат градината. Сега ви го описваме. Цялата история е описана. Под ръка може да се хванали с ръка сега. Ходят по градината. В момента, в който усетят полъх на вятър, те си казват: Бог е наблизо, идва вече. Първото нещо, по което Адам е разбирал, че в градината Бог е наблизо, да се среща с тях и вечерта да говорят. Не случайно е Христос, след като е приключвал за деня изцеленията, възкресенията, нахранванията и всичките му там неща, проповядването, какво е правил? Самотявал се. И с кого се самотявал? С Бога.
Те съзнае вече вечер, ще се срещнат с Бог и Бог ще си говори с тях. И когато те са се грешили, Бог каза, но що са крити, искам да видя лицата ви. Те казват, Бог не каза, искам да ме гледам от кръста надолу, нали, примерно. Той каза, искам да видя лицата ви. Те казват, вижте. Когато един цар приема своите, някои от поданиците си, той какво? Като казва да го види, акцента пада върху да види лицето му. Не, той го вижда целия, естествено, но акцентът е да видя образа му, лицето му. Как разбираме, че Бог ще дойде в живота ни? По ветрица. Бог да благослови, да ми днеска не можа да проповядам почти. Не казвате нищо повече. Само дупка за мен.